където много знаки. Ама това няма знак тук. Да. Ръков си пък се да, я по фотографато. Знаеш ли, че вече ще върна сняг? Ще върна сняг. Като си ли? Ще докарам сняг. Ще казвам. Заповядай да се снимаме с децата тук, да се снимаш и тогава ще е. Тази тези човала е. Тази тези човала е. Ако много ти тяжоли, тя не се не може. Праздник, най-голям е днес. Така, благодаря.